Защо ме снимаш такава грозна, умитъчния яйце преди Велик ден? Ето едно хубаво момиче, защо снимаш баба Тонка? Намираме се в Лепа среча, най-яката кръчма. Снимаме пуси. Нема, има пус, не е така грозна. Ма вече съм стара, едно време бех хубава и без грим, сега имам нужда от поддръжка. Сега знам какво ще ме питаш. Колко е бюджета на клипа? Веднага казвам, защото аз не крия тази информация. Тройка кебабчета с гарнитура от картофи без салата, защото съм на диета. Защото ще ми снимат само левия профил. По-добре да антитясно. Достатъчно съм стара, защо питаш? Те знаят колко съм стара. Няма да ги изненадаш. Айде де, пуси, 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 пуси за мен. Майче ще го тресна. Пуси, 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 пуси за мен. Той си има преса. Пуси, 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 пуси за мен. Малко ми хареса. И пуси, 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 пуси. Тихо, че Пендо влиза. Няма да ме снимаш повече. Нема леп, работя бармен в Лепа среча. И чак пак простатурвам. И като съзнам каква съм овца, винаги правя така. Ще се взема неподходящия. Пуси, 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 пуси за мен. Майче ще го тресна. Това е най-яката табела в Лепа среч. Глей са. Водата е само за миене. Разведността през уикенда е саботаж. Празната чаша е признак на слабост. Живиненца!